И здравейте хора, аз съм Демо на БГ и днес ще направя едно мини туториалче на Майнкрафт, на което ще ви науча за една малка къща, Simple Village House. Ще направя този world и ще го кръстя YouTube Tutorials. Така. Ще е на креатив. Ще е супер флат. И да започваме. Не е въобще трудно. Материалите, които ще са ви нужни е Oak Wood Planks, Cobblestone Stairs, Oak Wood Stairs и може би Oak Wood Slabs. Така. Даже ще бъдат две къщи, за да не е прекалено кратко клипчето. Трябва, като броим и дървото, да станат 5 квадратчета. Като започнем 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. И след това просто го маркираме. В смисъл не го маркираме, а слагаме срещу него. След това ще направим така. От всяка една страна. Така. Опс. Така. Тук дигнете блокчетата да станат 3. Така. И след това ще направим едни подпори. То по-скоро гради, не подпори. И ето така правим от всяка една страна. Ето тук пропуснахме. И тук последно. Сега, на 3 от страните слагате Cobblestone Stairs, където ще бъдат прозорците. Да, и най-вероятно вече разбрахте. След това трябва да направим така от всяка една страна на самата къща. Виждате, въобще не е трудна, не трябват кой знае колко материали. Тук можете да направите така за вратата. И вътре ще направим един по-особен под, който той не че ще е по-особен, просто ще изглежда по-старовремски. Като сложим най-различни изпочупени блокове и някакви такива, примерно тук така, тук така, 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 така. И тези ще ги запълним така. Защото все пак казахме, че е Village House. И ще го направим отгоре. Може да се изберете два начина. Единият начин е така. Така. Сега така. Значи тук. Така, така, така и накрая така. След това ще сложим така и така. И също така можем да направим и ето така. Като направим така и от двете страни. Ето така. Можем да направим така и така. Но този покрив за тази малка къщичка не е много хубав, защото се получава доста голям. След това правим така и така. Тук така и така. Така. И отгоре повтаряте същото като на другия покрив. Но си мисля, че този покрив за онази къщичка е прекалено голям. Но не пречи да пробвате да видите. Ако искате, ще направя и от едната страна по единия начин, от другата страна по другия начин. И ще видите как изглежда, за да не го правите вие, само да се трудите и накрая да не ви хареса.
така. След това правим така. Така. Слагаме 2 купчета върху дървените гради. След това върху тях слагаме стълбите. След това една обратна. След това едно купче от дърво. След това така. И така. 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 И така. И сега вече може вие да си изберете. И както виждате, едното е доста по-голямо от другото. Но изглежда, поне според мен, изглежда по-красиво, така че аз ще направя с него. Така. След това правим така. Отново повтаряме същото. Ще ви е най-лесно, ако започнете от едната страна. Защото след това може да таковате. След това просто може да го прекопирате от другата страна. Така ще ви е по-лесно, иначе както вие си изберете. Опс, грешка. Така и така. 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 И накрая така. И вместо тези неща, те вече не ми трябват, освен тези двете, ще взема Cobblestone Swap. Защото ще направя така. Няма да го повторя от дърво, ще го повторя от камък. От Cobblestone. Но, когато стигнете до тук, сега ще ви покажа какво да правите. Поне за този вид къща. Когато стигнете до тук, пропуснете едно блокче. Направете ето така, просто го пропуснете. Защото после там ще направим от бяла вълна. И то, понеже поради самата стълба не може да се сложи, просто го направете така. Пропуснете. И повтаряте същото от другата страна. Само да сложа и тук. И ето виждате как се получава. Надявам се туториалът ми да ви е интересен. Да. Аз съм, както виждате, почти готов. Сега пропускам едно купче. Не е хич трудна самата къщичка, така че не е нужно от много обяснение и говорене. И хоп, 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 хоп. И сме готови. Само тук трябва да сложим вълната. Всъщност тя ето тук, няма нужда да търся. Така, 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 така. Ето виждате. Защото ако и тук имаше блокче, нямаше да можем да го сложим и тук ще да се вижда като дупка. И така. И сега повтаряме просто същото, но от тази страна. Така, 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 така. И готово. Сега да вземем прозорци. Аз лично мисля да използвам цветни стъкла. И примерно ще използвам синьото. Не съм го бил сложил. Така. Светло синьото, защото има и тъмно синьо и нещо пак като синьо. Така. И също така ще взема и врата. И ще взема ето тази. Спрус дървото. И можеш и торчове да взема, но не се сетих. Така. И сега, ако сложите вратата така, виждате тук остава дупка заради това. Заставате ето така и слагате вратата под себе си и дупката я няма. Сега ще ви покажа нещо много интересно, което може да използвате. Но ще ви трябва, само да го видя, ето го, Wooden Trapdoor. Защото ще направим саксия. Тя е много интересна и много добре се получава. Трябва да... Добре и така.
така става. Така. След това правим така. Взимате едно дърт блокче, слагате го и хоп. И виждате, и саксията е готова. И тук просто слагате едно цветенце. Аз бих го копирал и от другата страна. Така че, ето така. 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 И така. Сега да вземем цветенце. Примерно тулип. Не го знам как се превежда. И да. Може би ще е това. Така. Така. И сега ще махна всичко и вътре ще сложа просто няколко торча. Първо, за да не се спамват разни работи, и второ, за да е светло. Но тук не мога да сложа заради стълбата. Но горе е възможно да спамват прилепи, така че сложете и там. Да не остава тъмно кътче. И тук примерно взимаме чест, крафтинг тейбъл и печка. Слагаме чест, крафтинг тейбъл и печка. Не е много голяма къщата. След това можем примерно да сложим едно легло. Ето така. И виждате малко спретната къщичка. Спретната. Така, само да направя светло. Time set day. Така. Тези неща, мисля, че... Не, всъщност, ако влизаме отново в този свят, може да ни потрябват. Да, ето, виждате. И също така искам да ви покажа един свят, който правих с един мой добър приятел от София. Той често си идва тук на Враца. Ето го. Той му даде някакво тъпо име. И двамата се редуваме, като строим. И само да направя time set day. Готово. Ето го, ама вали. Тук къщички някакви има. Примерно тази, той е правил май. Това съм го правил и дори не знам какво е. Тази къщичка също аз съм я правил. Ето тази тук пак аз съм я правил. Тази също, той е правил тази. Мисля, че имаше още. Тази също аз я правих, май я показах. Тази дървесната също аз съм я правил. Имаше една къщичка, която също я правих аз, понеже той днес не дойде в нас, защото той, както ви казах, живее в София. И днес си тръгваше. Също така весели празници и най-вероятно на 31-ви, демек след 2 дена, най-вероятно ще направя, тук трябва да сложа стълби, ще направя някакво видео относно Нова година. Не е примерно някакво такова, на което ще кажем информация за Нова година и тъй. Просто видео коледно, да ви честитя празниците. И така. И да, хора, това беше от мен. Аз бях Демона. И ще се видим след 2 дена. И бай-бай.